Здравейте, аз съм Мариана. Приятно ми е да се запознам. Това е първото ми видео. Добре, да май е трето. Реших да се върна в България. Сега всички ще ме питат откъде е. Тези от вас, които ме познават, знаят, че преди 12 години, след като завърших училище, реших да заминам за Франция. До тогава да избирам между Нов български университет и Сорбона. Какво бихте избрали вие? Същото, каквото и аз. Може би не, има някои, които избират Нов български. То няма нищо лошо. Университет. Не така се чувало. Преди 12 години дойдох да живея в Франция и така 12 години минаха неусетно. И около 2 години започнах много да милея за България. Изведнъж. Всичките ми приятели са там. Не всичките, защото вече за 12 години си направих нови приятели тук. Слава Богу. Започнах да имам много оптимистични мисли за България. Не е нищо лошо. Може би защото реших да спра да гледам телевизия. И може би защото реших да спра да чета какво публикуват вестниците и списанията в Фейсбук. Българските. Естествено и другите. Само да гледам телевизия като цяло. Може да си представите, че когато не гледаш телевизия, живота ти се струва розов от всички страни. Моля ви се, не ми се сърдете. Не знам какво се случва горе-долу по мен, но то е нормално. Но като цяло не гледам телевизия въобще. Освен музикалните канали. За тях може да ме питате всичко. Ако ме бяхте попитали преди 5 години дали искам да се върна в България, може би ще да ви кажа не. Но напоследък започнах да милея много за България, много ми се иска да върна, за да видя как е температурата там. И сега да не си помислите, че ние българите в чужбина говорим глупости за България. Естествено, че не. Не искам да изпадам в друга полемика. За нея ще говорим друг път. Реших да документирам моето връщане в България. Първо, бих могла да докажа на себе си, че мога да успея в България с образование и всичко, каквото ми дава живота през тези 12 години. Може би да докажа на себе си, че всъщност е по-добре да си остана в чужбина и да си живея живота там и да си ходя на Малдивите на ваканция. Естествено, няма да има Черно море, ама Черно море, Малдивите. Защо отивам към Черно море? Искате да видите какво се случва с един българин, който се връща от чужбина и се сблъсква с българската реалност. И ще стане много интересно, защото аз съм доста позитивно настроена и сега ако се върна и ме лъхне една негативна енергия и отида на кино всичко. Те в началото не знаят каква е репутацията на пиещи вино. Нищо лошо. Тук е много нещо. Добре, много ви благодаря. Някой от вас ще се видим скоро, други от вас по YouTube. Следващия път благодаря, че гледате и ако искате да следвате приключенията ми, запишете се отдолу, не знам как се наричам, но си subscribe. Сега всички ще кажат, тая пък, какво се прави? Subscribe. Скоро!